Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако се намираме в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки от OZONBG. И да не забравяйте, че от утре почваме с стримовете, като сме наживо в 20.00 във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И за всички, които не знаят, имам нов TikTok с таймварп скана. Като това го направихме на майтап, но наистина паднах да се смея, докато се получи той нещо. Плюс, че се оказа по-трудно, отколкото си мислех да стоя на едно място без да мърдам. Няма значение, който желая може да го види цялото в профилът ми, а сега да видим какво ще открием днес. Ау! Това ще заболи! Ей, ще му изпържат задника на момчето. Хора, опитване на Дон Топкинс бургера. Какво мислиш за него? Я, бебе! Хора, опитване на Дон Топкинс бургера. Да ви кажа, не бих пробвал хляб, който изглежда по този начин. Какво мислиш за него? Сисо може да е вкусен, обаче нещо, ако не ми харесва външно, малко трудно да го пробвам. Искам да тегля, искам до банкомата за пари. Искам да тегля. Стига, мамо, зарежи този банкомат. Надминахме лимита. Не, горката, аз искам да умра. Ами се случи това положение. Дай бележника. За кочи. Не, тей. Те му се порадвам. Дай си бележника. А то не е... Оле, не, майко. Дай си бележника. А! Какво? Няма го бе. Кое няма? Бележника го няма. И къде ти е бележник? Я, къде? В кат. Къде? В кат, сега се сети. Защо? Абе, вземе го кат, чуйте бе, бе. Сякал съм на червено и съм се усетил. И затова му взимат бележника, найс. Моля? Кой дух е най-силно чалендж? Този дух е и трите. Тази не успя. Това беше лесно. Ама служете малко повече. Не успя и тази. Абе, защо жените? What? Този според мен се направи. И тази не успя. Като гледам, май жените няма да направят и една точка. На тази са изложили 4, за да направи 2 точки, ама... Ноуп, не се получи и момчетата печелят. Pink, yellow, green. Трябва да казвам кое какъв цвят е, като те са написани с объркани цветове, добре. Веднага щях да сбъркам, веднага щях да кажа жълто, така розово, жълто, зелено, синьо, оранжево, лилаво, черно и това не е сиво. Чакайте, това ако е оранжево, това какво трябва да бъде? Червено значи. Можете ли да ги кажете всичките без грешка? Така някой като не знае английски ще ги каже, разбира се, без грешка. Ама аз директно ги чета и се обърквам. Не умеете да се целувате добре? Ето ви три лесни стъпки как да се усъвършенствате. Я да видим. Стъпка номер 1. Винаги си отваряй широко очите. Това показва интерес. Да, сигурно. Номер 2. От време на време издавайте някакви нежни звуци, с които да възбудите партньора си. Примерно... Номер 3. Упражнявайте се. Повторението е майка на знанието. Найс. Умейте да се целувате. Не мога. Господа мъже, обръщам се с много важно съобщение към вас. Да чуем. Ако една жена на 30 години ви каже, че вие сте и първия, или втория, да знаете, че километражът е връщан. Господа мъж... Как си знаех, че ще изрази някоя пръстотия? Какво е това? Преводач ли? Някакъв сканиращ маркер. What? Това копира текста и директно го пише на компютъра. Пах тякото. Вечерни размисли. Замислили ли сте се, че когато ядете пълнени чушки и после вие сте пълни с чушки?
Замисляли сте се, че... Всъщност, после не съм пълен с чушки, защото аз реално не ям чушките, защото не обичам чушки. Аз съм единствения човек, който яде пълнени чушки, но не яде чушките. Знаете ли защо ви спрях? Ами защото карах прекалено бързо. Оле-ле, колко бавно го израси. Не, карахте прекалено бавно. А! С 20 км в час. Отзад има цяла колона. Цели 20 км! Аз се чудя защо ми се покачи адреналина. Чуйте как ми тупа сърцето. Туп! Туп! Оле-ле, майко! Мартине! Стига ме ядосва! Нервите ми вдигна! Направо ме побърка! Не ме ядосвай, Мартинчо! Мартине! Някой да му спре интернета, моля ви се! Моля ви се! Защо се събирате? Майка ми, защо постоянно сте заедно с твоите приятелки? За какво толкова си говорите? Аз! Да пеете или да интриганствате? Ами, за простотията се събира. Простотията ви обединява? Да. Простотията да. Ни обединява. И искаме да кажем правилните неща. Вие защо се събирате? Оле, майко! Отидох на плажа отново и направих това. Какво трябва да бъде това? Нека видим. Май му слага зъби. А, Шрек? Оле, не, майко! Това беше мега добро. Признанието на Тото. Кога е било това и къде? Някой да напише долу в коментарите. Майка, защо не си играеш с Гошко на съседите? Такова добро момче е. Те 500 души ви взимам с мен вънка да пипам лайна. Айде! Това беше Гошко на съседите, оле-ле! Пак ли този? 0506, когато споря за последователи. Този, защо ми говориш така? Какво съм ти направила? Еми, защото до вчера сме били заедно и се... и си момиче, на което можеш да разчитам, пък днеска му отпоследваш и се правиш неинтересна. Отпоследваш? Защото ти ме следваш първо и аз видях, че не ме следваш и вместо като детенце ти звъна и е така: оле, слази ти, за какво не ме следваш? Пига ми, шоме, така аз няма да я следвам. Еми да? Еми да, и, на... и заради това трябва да си развалям отношенията и нататък. Сигурно ми падна в очите като цялото, но това не е окей. Оле, слази, защо ми говориш така, какво съм ти направила? Няма да коментирам. Остави ли са ме? Защо? 3-годишния аз, когато му оставя детската градина. А, никой ли не ме обича? А, никой ли не го е грижа за цит ленивеца? Остави ли са ме? Ами не. Защо? Мале, спомням си първия ден в детската ми градина. Мислех го за толкова лошо място. И реално само първия ми ден беше лош. След това ми хареса. Места, на които да не ходите в София. Я да видим. А, централна гара, освен тежка... Ау, бил съм. Ката миризма на урина пропита в стените на подлеза и съмнителните субекти, обикалящи в района. Вътре в самата гара ви очакват гълъби, които летят навсякъде. Западен парк. И тука съм бил. Случайно изглеждаше, нали, една идея малко по-добре от това, което е на картинките. Освен ремонта, който сигурно ще протече още 5 години и в момента не повече ще са. Нищо и е супер отвратително. Все пак през деня, че го е нормално. Но се носят слухове, че вечерно време там се събират сатанисти и вещици, които правят... Чувал съм такива слухове, да. Твоите ритуали. Бункерите, дами и господа. И в Дубница имаме такива. Да кажа, като малък съм влизал в бункерите, не препоръчвам, страшна мизерия. Общо взето под цяла София е пълно с тунели, които са направени на времето да може комунистите да излязат по най-бързия начин, ако има някаква война през подземната. Разбира се. Но в момента те са необитавани и пълни с клошари и всякакви изверги. Ау! Затова просто не ходите на такива места. Чиполе? Yes.
Олеле! Бъди готова за спирачки! Давай, де! Ау! Съсипа колата! Look at the whole car, babe. I don't care. That was funny. Когато не ти пука за колата, само за да направиш гадно на приятелката си. Ами хора, до тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още разберете да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!